Да разпаковаме върната пратка. Това колие стои и ме гледа от миналата седмица, защото ми е болна тема, но искам да ви разкажа защо момичето го върна. Това е къстъм колие, което една дама си поръча. Искаше странна цветова комбинация от перли жълто, розово, бяло и златиста орхидея. По модел на едно от колетата, които съм правила. Ето това е самото колие. Реално не е толкова странно. Пастелни цветове са. Смятам, че е сладко, но не ми е любимата цветова комбинация. И орхидеята, която се закрепя към колието. Изпълних желанието на момичето, тя се съгласи да й го пратя, хареса и поне с такова впечатление останах, при което получавам съобщение няколко дни по-късно. Здравей, пробвах колието, просто не ми харесва как ми седи и затова го връщам. Искам да ви кажа, че по закон, аз имам правото да откажа това връщане и да си взема цялата сума от това колие, но тъй като съм people pleaser, не го направих, приех връщането, но въпреки това съм все още много ядосана, защото не знам кой би искал тази цветова комбинация. Просто наистина не е нещо, което е супер странно, обаче в същото време не знам. Ако някой го хареса, ще ви го дам с отстъпка, защото изобщо не ми се занимава да го развалям и да ползвам материалите наново. Така че това бебче може да е ваше с отстъпка, ако желаете. И преди да ми кажете за капаро, да взимам капаро от хората, да, научих си урока, да, ще взимам капаро вече за къстъм поръчки, но въпреки това тази случка разби моето сърце, защото аз винаги вкарвам цялата си любов и душа в моите бижута и когато някой просто ми каже, че не му е харесало как му стои и затова ми го връща, това не е мой проблем. Това не е мой проблем. Това е риск, който вие поемате като клиенти.